Така, вчера беше финала на София Опен 2019 и победител е Медведев. Една интересна среща, в която имаше и нещо много необичайно за тенис матч. Сега колегите ще го пуснат. Казвам необичайно, защото когато се бие сервис, обикновено е... По трибуната залата не е пълна до край. И той. И тя е много голяма. Преди сервиране. Телефона. На Медведев звъни. Доста интересно. Не ми се беше случило. Явно някой иска да разбере как се чувства директно на корта. Началото на втория сет е звъннал телефона. Режисьора Ниво е бил съвсем наблизо. В абсолютна тишина се е чуло. Това ние не го чухме по звъняване. И ако ти звънне телефона, може би си задаваш въпроса, ами ако е Путин, и веднага отговаряш. В залата май никой не си е задал този въпрос, защото са започнали веднага разговори. Миша, майка му звъни, някакви подобни диалози. Мамо, имам матч, тенис. И аз съм тук виждала как разни фенове при положение. Как е възможно? Да, че знае, че си в ефир и телефонът ти звъни, така че... Аз съм виждал само режисьора да й пише съобщение. Да, така съм виждал и фенове да звънят. Ние се подкрепяме, ние сме си фенове. Криси, не е вярно. На първия ефир, на първото ми появяване в ефира на кафе, на мен ми звънна телефона и таблета, който се свързва с телефона и Гала точно идва при мен аз да обясня коя съм и какво съм и защо правя, какво правя тук. И си говорим и гледам. Как ти да риндин, дири, диндин? Както иде, поздравление за Медведев. И Гала, не знам, ти беше в едно жури. Не заслужаваше ли да попадне сред секциите? Ми не знам. Нещо не беше той сега. Какво да направя? Моите пък, които избрах, те въобще не стигнаха до никъде. Абсолютно, какво да ти кажа. Италианчето пак малко продължи. Ама Циципас, Басилашвили там право. Не знам и кога отпадна. Това ли една тема, дали хубавите не се борят по-малко от тези не толкова хубавите, затова са отпаднали, а пък не толкова хубавите са продължили. Нищо ли да не съм? Аз съм и за хубави, и за талантливи. Аз съм за идеалното съчетание. И аз съм, но малко са такива. Това нам да ми напомня за нещо, което обаче няма да кажа за някои жени, какво правят, когато са с определени тете данни. Колко по-добре. Защото винаги казвали, не може да ми е за последно, дай сега. Ой, Юли.